Здравейте, YouTube! Ние сме българските геймплей Майнкрафт и днес ще ви покажем моя сервер. Аз съм Herox36, нали? Аз Грибър. А той е Herobrine и днес направихме чисто нов спаун. Аз съм извънземно. И сега това е новия спаун. Я само да видим стария, първо да видим на стария спаун. Да, само да си сетна форма. Това аз съм смисъл. Да видим на стария спаун и това е стария спаун. Да, хубав е. Вие ще гласувате кой спаун да остане. Този сега дето или онзи, където го видях. Но все пак този е вече изтъркан, стар, а кулите са тъпи. А другия ще бъде нещо чики. Нали ще има и другия ще стане много готин. Да. А и за този малко ще помагахме с хак, а другия сме го правили без хак. Да. Тъй, че е по-добре без хак. А този джъмп ще го правя малко невъзможен на стъклата. Аз какво направя? Така. Сега аз ще ви покажа как се минава джъмп. Така. Ела при мен, докторе, къде сте? Така, гледай, ксерок. Така, скачате тук и правите такъв скок. Така, много съм добър, нали? Идвате на финала и сте готови. Това е начина. И сега... Сега ще ви покажа как съм минала лабиринт. Его, ларп, лабиринт. Ела след мене. Къде си? сега. Сега вече ще го мина по най-оригиналния начин. Къде си? Рашко! Ета, виждам. Хайде, събуди се, какво правиш? Права, промени. Ще направим нови варпове, без варп евент, хотел, лабиринт, минигейм и ресторант Хирън. Това спаун ще го махна YouTube. Ще махне всичко, бе. Само спауна. Няма да махаш варпове. Не, аз ще направя нови варпове на другия спаун. Така, ела при мене. Сега. Само да ида до онзи спаун да направя нещо. Аз ще правя варпове, точно. Rules and Hell, Free Interest, Food. Нали, ние нямаме място за варпове. Служи при енчант, служи и ларп. И ми дай спаунъри за прасета. Така. Опа. То е 2 часа, мами. Да, и тук 2 часа е късно. Ние сме луди геймарите, че. Да. Така. Ние сме психопати. Аз си правя клипчета, икона правя, съм. Само да кажа, аз имам канал за където правим каквото си искаме, но няма нищо общо с Майнкрафт. Тъй, че ако искате да смейте, пишете Cooking или пишете Alex and Press Vine Videos. И се абонирайте, ако ви харесат клипчета, където готвим или по-скоро правим бъркот от всичко, което намерим вкъщи. Аз може да съм гост в някоя видео. Може би. Така, хайде, Рашко, хайде бе. Така, аз не мога да правя фри. Мога да правя фри, хайде. Що казах, че не мога? Защото си луд. И аз служа уния хелмет.
Тъй, изпрати ми по скайп, молята всичко, което трябва да пиша за фри айтеми. Ма точно как трябва да го напиша. Да, ще ми видите скайпа, ама това няма значение. Не мога да го видя. Няма значение. Аз мисля, ще сложа мой скайп в описанието. Така, мисля си направя друг фен скайп, защото това е малко устарял. Какво правиш тук ти бе? Rules and help. Rules. Да знаете, всички наказания са бан. Да, не всички. Да, ще правя затвора. Сега, тя водни колоди тук, не знам дали ми кепа, според мен не строят. Ма, няма нищо. Кот направя, той направя. Ако не ви хареса, ще ви банна. Не ми пука. Не знаете колко хора съм банна. Но всички имат хак, така че няма значение. Да, защото ти направо ползват хак и по-остранение. Тъй, аз ще слагам за рез. С какво ще се прави реза? Чакай. Кажи с какво се прави реза сам. С дървена лънтичка. Нали беше с кирка, бе? Не. Малко те побазикна. Ема там се хващаш. Ние сме ненормалници с Херобрайн. Не слушаш. YouTube.
Гама колония. Де? Ето това мисля да е Чао, за края Да, чао, чао. на клипа. Дано да ви е харесал. Дайте положителен вод, абонирайте се също за моя приятел Херобрайн, който ще има канала му в описанието. И да, това беше. До нови срещи!